Винаги в най-точния момент успяваш да дойдеш. Ще ти кажа едно, доктор, аз на тебе. Здравейте на всички. Аз съм супер горд и щастлив, че влизам в една зала, в която мога да говоря само на български на уебите. Не, че не съм горд с другите 120 държави, но нямаше начин. Те, екипа ми няколко пъти каза, отиди. Аз викам, вие какво си мислите, че не искам ли? Напротив, това беше първото, което исках да направя днес. И даже минах за малко и се видях отвън с няколко приятели, с Стенли, с Борис, Борката, Луканов и други, но още не бяхте почнали. Много късно почвате. 9:30, супер точно сме. Добре, съм учил, съм обяда. Желая ви страхотен уебит до това, до което предстои до края. Видях уникалния лайнап от лектори, които Катето и екип са събрали. Благодаря и на целия екип на уебит за това, че координира за поредна година това събитие. Вие знаете, че има една единствена причина да го правим и това сте вие, няма друга. Той целият уебит е така, да има това специално. 120 държави тази година. Аз казах и на откриването за тези, които са били тук. Всъщност това не се е случвало никога в историята на България. И аз съм много горд, че го направихме. Горд съм също с това, че тези 120 държави идват не за да се разходят и да погледат, а идват за да правят бизнес. И аз се надявам, че много от вас са успели да се срещнат с тях. Ако не са, още не е свършил уебит, търсете ги. Това са огромни възможности. Това е генезиса на това да има уебит в България, защото не вие да ходите някъде и да търсите тези хора, те да дойдат тук на крака и да дойдат при вас. Едно е да си домакин, знаете, вкъщи и стените помагат, друго е да си някъде другаде. Целият то е огромен ресурс, защото може да си представите какъв ресурс се инвестира, за да се направи всичко това. От посрещането на летището, за да не им вземат 70-80 лева като миналата година на Джокович за 3 км и да предпазим имиджа на България през всичко това, което е тук. Това е много работа. Надявам се да го ползвате и да ви бъде value. И за да завърша, искам да ви кажа само едно, че уебит никъде не заминава. Или по-скоро никакво не напуска, защото се появиха в медиите такива материали. Ако уебит е българин, нали, това е ясно. И уебит си остава в България, до година ще има уебит Balkans обаче, локално издание за България, защото това малко по-полиси звучи, може би, за вас в индустрията, но вие виждате как се променят изцяло моделите на власт в света. Аз го казах и в Давос по време на World Economic Forum, когато имаше уебит. Казвам го и почти навсякъде. Тези промени от еднополюсен към многополюсен модел на управление дават възможности на държавите. Виждате, вече няма един лидер световен, има няколко лидери. А това означава, че те първа малки държави, или поне държави, без значение малки или големи, могат да станат лидери, или така наречените локални суперсили, разбира се, благодарение на технологиите, не заради нещо друго. И това е нашата цел. Аз искам да видя България и региона развита в посока създаване на един такъв хъб на регионална суперсила. И вие всички в тази зала, препълнена, сте всъщност основата. Ако искаш да построиш една много висока кула, която да я види цял свят, има едно условие. И това условие да има здраве основи. Те се градят върху доверие, върху знания и сърце. Ако едно от тия три липсва, кулата в един момент ще спадне и ще станем за смях. Защото са ни видели, по-хубаво да не ти обръща внимание, ако за нищо не ставаш. Обаче, ако успеем да я построим тази кула, повярвайте ми, тази страна ще бъде една от най-хубавите държави за живеене. Не за друга, защото е такава. Вие всички знаете колко свободно се живее в България и колко хубаво се живее в България. Затова сте тук и затова и аз съм тук и моето семейство е тук. И аз просто искам да го видя. Толкова е просто. Няма нищо друго. Така че аз ви благодаря за това, че сте тук, за това, че правите това, което правите, защото всъщност това е нещото, което се нарича бъдеще. И ви желая от тук нататък това бъдеще да бъде точно такова, каквото ние си го мислиме и го искаме. Това е the desirable futures,
които Webit създава. Тази година ги изброихме, 800 000 човека получават нашия имейл в цял свят. 800 000 човека получават на Webit имейлите и 800 000 човека следят. Сега ще проверя колко хиляди са гледали нашия онлайн стриминг. И всичко това се случва от България. 500 медии. Можем само да се гордееме с това, което всички ние заедно направихме. Благодаря ви още веднъж и ви желая страхотен ден. Мерси. Добре. Като си говорим за брандове, много добре Пламен започна темата с как се гради бранд. Аз в оставащите ми няколко минути преди да почнем с колегите, буквално няколко минути ще ви поканя на сцената, исках само да кажа нещо много важно. Как се гради един бранд, можем да си говорим, всеки един, който ми пише, ще седнем, ще поговорим, ще обсъдим и мога да ви кажа това, върху което аз дълбая, това, в което аз съм добра и ценностите, в които вярвам. Иска да ви кажа обаче нещо друго, което мисля, че е много важно. Дали сме шепа хора, дали се разрастваме всеки ден повече и повече тези, които знаем как да владееме новите медии, да промотираме съдържание, дали ще продаваме или не, няма значение. Всеки един от нас реално е медий, всеки един от нас го прави. Някой го прави до повече хора достига, някой до по-малко, няма абсолютно никакво значение. Това, което всъщност има значение и което ме вдъхнови изобщо да си променя идеята да за панела е, че вчера това, което най-много ме впечатли е доктор Шафи Ахмед, нали така, Шафи Ахмед, който показа как всъщност през Snapchat, през VR очила, през 360 виртуален стриминг на операции, той показва и учи студенти, и учи целия свят, вдъхновява да са добри хирурзи, използвайки социалните мрежи. И ще прочетете повече, ако не сте гледали презентацията му, прочете кой е, има уникални резултати за от гледна точка на кейс стади, но не това е важното. Това, което ме накара да се замисля е, че всеки един от нас има всъщност оръжието в ръцете си и каквото и да каже, то стига, доколкото хора пожелае. Дали си платиш на Facebook, на Google или не, има значение посланието, което носиш. И за специално за нас, маркетолозите, които и днес сме тук, и тези, които в момента не са поканени на сцената, но са тук сред нас, всеки един от вас е достатъчно добър и вярвам, че може да постигне страхотни резултати. Наша отговорността, какво всъщност правим с тези брандове. Наша отговорността, какво правим с това влияние, което имаме и което можем да постигнем. Дали ще продадем някакъв буклучив продукт, който просто ще се кефим, че сме продали на ниска цена на милиони хора, или ще дадем някаква кауза, за която по-късно и Лазар ще говори, но има много хиляди каузи, които няма да покажем тук. Това е истинския бранд за мен. И този бранд е чисто човешкия. Ако ти носиш тези чисто човешки ценности, без значение къде си като професионалист, ще ги използваш по правилния начин и няма как да закъснеш, да не успееш. Така че лично моето послание е да си помислим много добре за какво използваме останалите ни още възможности да сме хора, защото все повече и вчера го коментираха и днес се продължават всякакви теми, дали ще са роботи, дали ще е artificial intelligence или каквото и да идва, това, което нас отличава от технологиите, е емпатията и чувството за отговорност. Искрено се надявам да имаме това чувство за отговорност всички, защото тогава за всеки един ще е много по-ценно и ще се радваме и на много по-качествени продукти, качествено обслужване и стойност за всеки един от нас. Аз лично съм изключително голяма, не знам дали късметлийка мога да кажа, защото това е част от всичко, което правиш в живота си, че хората, които повярваха в мен преди, тъй като аз съм голям мечтател, но все пак за да правиш бизнес, ти имаш нужда и от хора, които помагат и малко те свалят на земята. Моите съдружници, инвеститори, Андрей Лилов, Зоран Михайлов, Иван Камбуров, Виктор Тодоров, абсолютно нито един път до сега в пътя ни като професионалисти не ме принудиха да вземем един клиент пред друг, защото това е свързано от гледна точка на бизнес добре за нас. И лично на мен като маркетолог и визионер, който искам да развивам брандовете, които ми харесват, това ми дава свободата да обичам работата си и да избирам с кой работя. Благодаря много и на Дарин Маджаров, на моя приятел, който също никога не ме е притиснал да работя по-малко или не ме подкрепя във всичко, което правя. И лично за мен това е брандинга, който бих искала всяка година да показваме все повече хора всъщност на тази сцена и на други сцени, които говорят за да правят бранд и маркетинг с сърцата си. И като казвам сърцата си, мисля, че е време да си го обърнем на съвсем женски разговор. Аз мисля, че поведах крак,
Нека Оля Малинова и Цветелина Ненкова, Оля Малинова от Растен и Цветелина Ненкова от Суперхостинг да заповядат на сцената. Дайте да ги разберете, така ще е надалечно. Заповядай. Добър ден. Добър ден. Да дефинираме ли какво значи женски разговор? Ще си говорим ли за тенджери? Ще говорим за сърце, емоции, как това го преплитаме в брандинга и в успехите. Като искрено се надявам, те мъжете няма как да излязат, Оля, споко. Това сме задръстили сме и мъже и жени ще слушат. Важното е професионалистите да ни излязат. Мисля, че сме отвъд момента, в който да се делим на полове, нали така? Само се делим на много потни и по-малко потни, които сега са влезли. Аз да ви кажа защо поканих тези две страхотни дами в панела, като си говорим за брандинг. Първо, защото моят професионален път преди няколко години, няма кажем колко, започна от Суперхостинг и Любо и Мето, основателите на Суперхостинг, ми дадаха първия тласък да вярвам, че това, в което вярвам, може да бъде успешна работа, успешен бранд и всичко останало. Така че Суперхостинг, аз ги следа и отвътре, освен това, което виждате. Цвети ми е изключително и близка и човек, който аз много уважавам като маркетолог и който прави постига уникални резултати, развива целия бранд и исках всъщност тя да ви разкаже малко такъв от кухнята разговор вътрешен, какво и какви са техните тактики за успех. Това е така наречения по-масов бутиков бранд, както го дефинирахме и в панела. От другата страна е един човек, който за мен е изключителен пример, вдъхновение, човек, от който се уча за начин, по който можеш да излезеш извън кутийките, да правиш маркетинг с хумор, с стил, с изключителна класа във всеки един детайл и да направиш бутиков бранд, за който хората... Ти си свикнала да се бият за твоя продукт, така че и за панела си свикнала да не могат хората да влязат. Ето това е нещо, което се прави според мен с много сърце и с много любов. Оля ще разкаже повече. Така че за това ще си говорим в следващите... Аз вече загубих време, но около 40 минути. И ще ви разкажаме по-подробно. Те ще ви разкажат какво всъщност правят. Аз влизам в ролята на гадния модератор. Да започнем, понеже... То с тази апетитна бутилка срещу нас, давам думата на Оля. И преди да минем после за социалните готини неща, които правите, ще дадем думата и на Цвети, защото тя е толкова възпитана, че няма да я взема от нас. Иначе. Оля, моля те, разкажи ни малко повече за това, как изобщо дойде идеята за те уникални визии, какво правиш ти по-различно от другите. Това, което сме си говорили, знам, просто давам ти думата, ти ще се оправиш. Аз ти давам дистанционното, да си цъкаш, то няма значение кое след кое. Здравейте всички, аз не съм Малинова, аз съм Антонова. Малинова съм, защото е по-лесно така човек да си поръча вино. Малинова, дай вино. Аз и съпруга ми стоим зад марката Тръстена, която празнува своята 11-та годишнина. Марката Тръстена е един продукт, който къде е сърце, къде е хумор, къде е желание. Всъщност идва вследствие на страшно много бачкане. Продуктите ни, за тези от вас, които не ги познават, са доста бутикови. Сега ще направим малко разлика между това какво е премиум и какво е лъкшери бранд. Но все още това са едни продукти, които са малко по-трудни за намиране. Нека да направя първо това разграничаване. Лъкшери бранд е бранд, който със сигурност се отличава с доста висока цена, но не задължително се отличава с стойността си за тази цена. Обикновено зад лъкшери бранд стоят стоки и продукти, за които потребителите са склонни да платят страшно много пари, защото те дават определен статус, дават определена история и дават определена ексклюзивност. Luxury brands са brands, които много трудно могат да бъдат намерени, още по-трудно могат да бъдат закупени и причината в това съвсем не е цената. Premium brands, за разлика от luxury brands, са продукти, които понякога са скъпи, но не задължително. Premium brands са брандове, при които качеството и стойността за клиента са абсолютно съответстващи на цената, която в повечето случаи е висока. Аз определям Тръстена като премиум бранд по простата причина, че причината за цената на нашите продукти със сигурност изцяло се крие в това, което е в бутилката.
За съжаление, на този етап продължава да се държи като лъкшери бранд, по простата причина, че не може да бъде намерен навсякъде продукта. Изчерпва се доста бързо и това не е желан ефект, просто толкова малини имаме. Сега, когато говорим за премиум бранд, може би трябва да поговорим, че премиума в един бранд, освен качеството, включва и много други неща, като например ние винаги сме ориентирани към клиентите и клиентите всъщност диктуват очакванията. Разбира се, постоянната консистенция в качеството, което предлагаш на клиента е нещо изключително важно, но трябва да бъдеш премиум и в начина по който комуникираш с клиента, трябва да бъдеш премиум и в морала, който задаваш като марка, защото аз вярвам, че марките имат морали, имат своя философия и ги третирам като едни живи същества. Поне за нас марката е съвкупност от всеки един човек, който работи в фирмата ни, включително и човека, който прави доставките и кара буса. Така че онзи ден ми се наложи да си комуникирам с една дама, която е маникюристка в Люлин и разговора, който проведах с нея, по никакъв начин не се различаваше с разговора, който бих провела с някой, който има ресторант с две звезди Мишлен. Това е което прави един бранд премиум и очакванията на клиентите ни винаги диктуват това отношение, което даваме. То отношение не само към клиента, отношение към марката. Начина по който се отнасяме към собствения си продукт, начина по който раздаваме безвъзмездно собствения си продукт, начина по който определяме цената, опаковката, съответно минаваме вече на рекламата, на позиционирането и може би това, което на Катя, според Катя ще ви е най-интересно, е защо всъщност ние рекламираме този на пръв поглед конвенционален продукт по толкова различен начин. На нас ни беше много трудно. Когато започнахме този бизнес, ние предлагахме нещо, което никой друг не предлагаше на пазара. Тръстена е първото плодово вино в България, първото вино от малини в България. Доста парадоксално, конкуренцията на Тръстена всъщност беше първото вино, което ни откраднаха и то почна преди нас, защото ни изчезнаха 2 тона вино и тръгна една марка, която не издържа много дълго време. Но вече 11 години ние минахме през един много интересен път, в който нали, първо ни отричаха, след това не ни разбираха много, след това така доста бяхме изолирани, понеже не сме конвенционален винен бранд, т.е. ние не влизахме в някои от вас може би са запознати доста консервативната винена индустрия, в която сомелиери дават оценки на това колко е хубаво едно вино или не. Съответно има едни канони, които трябва да се спазват от гледна точка на това как ти изглежда етикета, как ти изглежда флаера, как ти изглежда билборда. И аз, идвайки от неалкохолен бекграунд, погледнах на този продукт, който трябваше да работи и си казах пълни глупости. Продукта ни не беше обикновен, защото не се правеше от грозде, но и не беше обикновена реакцията, която той събуждаше в хората. И затова реших, че ние ще правим всичко по необикновения начин. Решихме, че няма да правим обикновени етикети, няма да правим обикновена реклама, няма да говорим като обикновено вино на хората и ще се държим по начин, по който хората очакват от нас. Когато опитат нашия продукт, те виждат, че това е нещо коренно различно и очакванията съответно на хората към този бранд са да прави нещо много различно. Нашата аудитория е доста различна от стандартната винена аудитория. Ние сме любимото вино на хората, които не обичат вино. И съответно искахме да се позиционираме не като вино или като продукт, който е направен от малини. Искахме да се позиционираме като нещо, което се харесва на хората, включително и на хората, които не обичат вино. Така че с годините правихме всичко много различно от това, което правят колегите. Аз само мога ли тук да допълня? Извинявай, че те видях визията и се сещам един твой пост във Фейсбук. Колко време на вас ви отнело да направите това и колко време, какво беше, моля те поправиме, че сега ги бъркам, но си спомням, че беше нещо интересно. Ами то ще трябва да направим отделен панел за конкуренцията. Не, нищо лошо, просто какво беше? Това беше един аквариум, който търсихме, намерихме с колегите, разбира се, от Affect Media Варна, които стоят за всички тези красоти, които ще видите. Един аквариум с вода, в който пуснахме бутилка, впоследствие малини и грозде и впоследствие инжектирахме с различни видове мастила и бои. И това нещо отне, може би отне 2 дни да се направи, тъй като това всъщност е част от едно голямо видео. И се случи август месец миналата година. Преди една седмица продукт имитиращ Тръстена, най-после пусна нещо такова, обаче беше малко
по-различно като изпълнение, но аз мога да направя цяло стендъп комеди за конкуренцията. Това наистина е най-копирания продукт, може би, в винения сегмент. И това е прекрасно, защото няма по-голямо ласкателство и няма по-голям комплимент от това продукта да бъде копиран. Аз сега не те свалям директно, но искам да кажа, че това, което си говорихме с теб за брандовете и предварително, то може да се копира всичко, но ти като бранд не можеш да бъдеш копирана, което е твой интересен начин на говорене. За момента много го не им показваш на хората част от комуникационните послания. Мисля, че тук ги нямаме на слайдовете, но може да дадеш няколко примера за тези, които не знаят, просто да разберат разликата, която трудно се копира. Ами ти може да си тъкаш, има най-различни неща, сме подготвили. Това е част от видеото. Всъщност, това с копирането ме връща към разликата между лъкшери бранд и премиум бранд. Луксозните брандове са едни от най-копираните брандове. По простата причина, че хората купуват луксозни брандове заради определено преживяване. Много рядко се виждат масови реклами на луксозни брандове, но много често се виждат реплики на луксозни брандове. Ние живеем в ерата на репликите. Премиум брандовете обаче са почти невъзможни за копиране, защото там ти не копираш само определен часовник, определен циферблат, определено лого върху дамска чанта. Там трябва да копираш едно валю, което клиента очаква. И точно за това е много по-ценно, когато работиш с премиум бранд, отколкото когато работиш с лъкшери бранд. Тези две неща според мен не трябва да се бъркат. И в маркетинговите стратегии, в рекламните стратегии, колкото и да се изкушават колегите маркетори, никога не трябва да се хлъзгат. Ако работят с премиум бранд, никога не трябва да се хлъзгат по пътя на лъкшери бранд, защото лъкшери брандовите са отредени за 0,1% от всичките потребители. И ако сте яхнали този влак, е добре да стоите на него. Има голяма разлика между двата вида брандове. Какво искаш да разкажа повече? Ами, може би да го направим след малко. Колегите ще заредат и другото видео през това време, другата презентация. А на темата за лъкшери и за премиум брандове, да дадем малко думата на Цвети, която колкото и да не е апетитен хостинга като такъв и не е толкова вкусен и красив, сте направили много пък красиви визии, начин на комуникация и стойност, която давате на потребителите, особено в последната кампания, която мисля, че ще ви бъде интересно, кампания, която се движи по изключително ефективен начин Digital плюс TV. Цвети може да сподели малко повече за идеята и за конкретните резултати, които са постигнати. Благодаря ти, Кате. Здравей ти от мен. Накратко, Цветелина или Супер Цвети. Имам късмета вече 6-та година да откривам смисъла и щастието в това да съм част от страхотния екип на Супер Хостинг и голямата отговорност да стоя за този бранд. По какъв път пое всъщност бранда Супер Хостинг и как тръгна в посоката да се превръща в по-масов бранд? Допреди около година и нещо с колегите ясно дефинирахме ситуацията, че ние имахме един кръг от хора, до които достигахме. Този кръг основно беше IT хора с различно ниво на познания в IT областта и от различни сфери. Но до там, т.е. ние стигахме до този кръг и не можехме да излезем извън рамките на този кръг. И затова решихме, че трябва да направим нещо, за да стигнем до повече хора. Защо? Защото ясно виждахме супер готини бизнеси в България от категория малък и среден, които правят наистина страхотни неща и тези бизнеси нямаха дигитално присъствие. Никакво. Говорим за основата, за сайта, нямаха основа, да не говорим дори, че имейл, комуникация въобще не се водеше от фирмени имейли, които са асоциирани с името на техния бранд, на сайта и така нататък. Което за нас беше така голямо предизвикателство и си наложихме задачата да променим това нещо. За да може буквално всеки един бизнес в България да има сайт, защото това е основата. Оттам нататък всеки един бранд гради своето присъствие. Било то страници в социалните мрежи, било то различни кампании, които прави. В крайна сметка сайтът е крайната дестинация, където вие ще заведете вашите клиенти.
Защото Facebook страницата, повярвайте ми, не е крайната дестинация. Тя е един от многото канали, които водят клиента към вас. И така започнахме, така се роди идеята с така много-много ясно дефиниране от наша страна всъщност какво искаме да постигнем и как да го направим. Намерихме в първата кампания, защото тя има вече два флайта, тази година стартира втория флайт. В първия флайт на кампанията намерихме 6 бизнеса истински, абсолютно реални бизнеси. Това бяха Явро, който прави партията с фокуси с научни експерименти, Силвия с курсовете по китайски, Диди с магазинчето за вегетариански вкусоти и така нататък, които заснехме. Тези хора нямаха сайтове. Сами може да си представите колко готини неща правят, обаче им беше много-много трудно да стигат до клиентите. Показахме ги в една кампания, която планирахме много-много-много добре, защото ние вярваме, че успеха на една кампания стои, както и по-рано се каза, наистина яко бачкане. Ама много яко. И с много силен вътрешен маркетинг екип. Планирахме кампанията на етапи, съответно в различни канали, телевизия и диджитал. Като всеки етап имаше различни цели, защото в крайна сметка тя колкото и да беше бранд ауернес кампания, ти ако отзаде не гледаш как се променят цифрите, нали, окей, гледаш едни KPI в различните канали, които използваш, обаче в крайна сметка трябва да води и до конкретни резултати. Показахме съответно бизнесите, какво се случи. Тъй като покупката на такъв тип решения, каквито ние предлагаме, именно завършен хостинг решение за сайт, домейни, различни хостинг решения, не е импулсивна. Тоест ти не се събуждаш сутринта с идеята, е супер, днеска ще си купя хостинг. Видяхме полека-лека едно раздвижване. Защото основното ни послание беше направи си сайт, ние пазим място за него. Което накара всъщност много-много, именно от тези малки и средни бизнеси, които таргетирахме, да осмислят нуждата да имат сайт. И това, което виждаме при нас, и това, което виждаме при наши партньорите, с които контактуваме, които се занимават с изработка на сайтове, наистина се получи едно раздвижване. В резултат от кампанията, а можеш да споделиш нещо, което е като чисто при вас, като нови потребители, дали имаше ефект от това, което бяхте заложили първоначално? Имаше това, което беше много интересно при нас, което е важно. Продължението на кампанията се случваше на нашата начална страница, защото ние налагахме бранд. Това беше изцяло бранд awareness кампания. И на нашата начална страница всъщност хората разбраха каква е първата стъпка от това да имат сайт. А именно да изберат името за него, домейна, как да се казва и да го регистрират съответно на тяхно име. Като основни KPI, чисто трафика на сайта ни се увеличи с около 200%, новите ни поръчки скочиха двойно в сравнение с предходен период, когато нямаме кампания. ROAS от Digital само надхвърли 500%. И супер много се вдигна директния трафик и трафика от Search, което е показателно за микса на каналите. Защото при една такава кампания ти не можеш да разчиташ, че един канал ще работи повече от друг. Защото тогава каналите работят заедно. И няма как, примерно, да гледаш, че last click, примерно, имаш 0 конверсии от Facebook, да речем. Да, обаче Facebook в нашия конкретен случай работеше супер много за поддържаш канал и то в обучителен подход. Защото наша основна задача, освен да накараме хората да преосмислят нужда да има сайт, беше и в образователен подход. Тоест кампанията беше съпътствана с генериране на така доволно количество ценно съдържание именно за този тип таргет аудитория, който сега стартира своето дигитално присъствие и съответно примерно Facebook за нас беше много добър канал именно за този educational подход.
защото хората си задават въпроси преди да стартират. Имало ли нещо подобно? Аз за България не се сещам, но изобщо като, доколкото запозната ти в световен мащаб, в такъв тип услуга и сфера, каквато е доста техническа, реално едно такова разчупване и всъщност влагане на бюджет за обучение на пазара. Имало ли нещо подобно, което е правено в световен мащаб, за да разгледат после, ако има интересно и чисто като резултат на друга услуга подобна? Имаш ли някакъв? Ами, поне аз не съм запозната чак за такъв тип кампания, за толкова обширно нещо, което да е правено, защото все пак ние говорим за кампания, но не трябва да забравяме, че това е нещо, което продължава времето. То продължава и в момента. Бяхте ли си заложили предварително подобни KPI, които мислихте, или по-големи, или по-малки? Имаше ли рич на очакванията за вас? Ами, в началото, да, бяхме си заложили, но не знаехме точно в конкретика какво точно да очакваме. Обаче в едно бяхме убедени. Ние сме услуга. Услугата е нещо, което не можеш да пипнеш, не можеш да усетиш, ако не си я ползвал. Ние отвътре знаем каква услуга предоставяме, знаем каква страст кипи отвътре, познаваме екипа и знаем съответно какво можем ние да постигнем. Имаше много сериозна подготовка, защото все пак всъщност нещо, което ние предоставяме на клиентите, е обслужване. Това е нещо, което те виждат от нас. Имаше много сериозна подготовка, защото ние предлагаме съответно съпорт и обслужване по три канала, чат, телефон и имейл, което сами може да си представите какъв ефорт е да го осигуриш 24/7 нон-стоп. Аз тук само за момент искам да дам думата на Оли и ще продължим разговора, ако се сещате и вие, нека да си говорим така, всяка една прекъсва. Вие сте продукт, абсолютно, нали, в случая поради това можеш да го пипнеш, усетиш, вдъхновиш, напиеш от него и така всички хубави формули на използването на продукта. Чисто като услуга, услугата, която вие давате за B2B или B2C, вече тук ти ще определиш повече в детайлите, не съм 100% запозната. Работите ли много в тази сфера, за да направите бранда такъв какъвто е? Или залагате по-скоро на продукта? Ами, ние сме със сигурност B2B бизнес. Ние не се занимаваме с обслужване на крайни клиенти. E-commerce се опитваме да нямаме, обаче това клиентите го решават и постоянно намират начин да си поръчат от нас. Всъщност аз не виждам никаква разлика. Тоест, вие искате да продавате повече, вие не искате да продавате повече. Ние сме се фокусирали върху производството. За нас е много важно да напълним тези бутилки с най-доброто, на което сме способни, с малините, с които имаме. И това за нас е основна цел, като доста търговци са много щастливи от това. По простата причина, че ние сме оставили търговията на професионалистите, на търговците. Ние се занимаваме изцяло с производството. И като казваш само за мрежи търговци, в България ли е само продукта или е вече и в Европа? В България и в Европа се продава продукта. България на този етап изконсумира по-голямата част от количеството и винаги Европа е предупредена, че за Европа може да няма. Но от гледна точка на бранда, всъщност и в работата ни, B2B има доста сериозен елемент в изграждането на бранда, по простата причина, че с всички търговци, с които работим, ние обясняваме, че имаме много сериозна отговорност към това, не само да оставим една бутилка на рафта и повече никога да не се чуем, а да вкараме хората през вратата. Сега ние сме изправени пред голямото предизвикателство, бидейки премиум бранд, да не направим този бранд accessible anywhere by all means. Тоест, нашите продукти не могат да бъдат намерени на масовия пазар, не могат да бъдат намерени в хипермаркети, не могат да бъдат намерени в дискаунтери, не могат да бъдат намерени в вериги, които не са бутикови или винени вериги. Тоест, ние сме решили, че с цената на нещо, ние ще изградим бранд, който хората знаят, че могат да намерят само в специализираните места. Това е нещо, което е първо идва от желанието ни да изградим бранда и второ идва от желанието ни да подкрепим малкия и среден бизнес и по възможност българския бизнес, защото ние смятаме, че работейки с веригите, всъщност
по някакъв начин ние взимаме от възможностите на локалните бизнеси да просъществуват. Когато ние започнахме, никой не вярваше и никой не искаше да работи с това вино. Единствените хора, които ни повярваха, и мисля, че тогава повярваха не толкова много заради виното ми, толкова много, защото видяха двама млади, напълно луди, за едно малко бебе, които идваха и ти предлагаха нещо, дето до сега не си го пил. И когато мина много време и ние бяхме вече в позицията, в която ние всъщност може да си избираме къде да продаваме продуктите си, което е един огромен лукс, да можеш да кажеш не на търговец и да можеш да си избереш точно къде се предлага твоя продукт. Решихме, че ще бъдем огледало на това, което всъщност на нас ни даде добър старт. И за нас с предимство са малките бизнеси и семейните бизнеси, защото продукта ни се продава по един или друг начин. Без значение дали ще подпишем с една верига и той ще свърши за 2 месеца, или ще работим с малки бизнеси и той ще свърши за 6 месеца, ние знаем, че той се продава така или иначе. И решихме, че ако някой ще печели от този продукт и от работата с него, то предпочитаме този човек да сложи хляб на масата в края на работния ден или да прати детето си на балет. И решихме да запазим, каквото и да ни коства това, решихме да запазим марката по този начин, което пък от друга страна рефлектира директно върху марката и върху начина, по който самите ни партньори в B2B канала го оцениха силно до степен, до която това е един от първите продукти, които те предлагат, когато клиент влезе в магазина им. Така че ние... Може? Да. Аз само никога няма да спра, ако няма проблем. Нищо, аз нямам проблем. Познаваме се достатъчно, няма. Аз си прекъсвам, като се наложи. Виждаме в момента тук един интересен копи, едно интересно копи с визията и ми направи впечатление нещо. Реално, комуникацията, която ви използвате, много по-освободена, някакъв тип, не съм сигурна дали думата е панкарска, но такава освободена, фри от всякакви задръжки. Реално, как в началото реши да използваш този стил с една визия, която е доста по-луксозна, да, провокативна, но луксозна и така оставаща с усещането за много стил. Тоест комбинацията между двете е страхотна. Аз вече съм толкова запозната с продукта, че ми е трудно да се сета в началото как започна, по-скоро как не те беше страх ми въпроса към теб. И аз ще го задам и на Цвети, че няма да стигна до микрофона и го задам на нея. И същото и при вас. Пак е доста смело да тръгнеш в посока да представяш IT услуга, която е доста, не можеш да пипнеш, както каза, и е сложна за разбиране и най-вероятно все още има хора, за които като чуят хостинг и домейн или домейн, специално си мислят за домейн бояр. Така че тук е как успявах, как получихте смелостта и защо решихте да влезете в този по-интересен начин на комуникация, смел и различен. За двете имаме минути. Давайте, ринга е ваша, едната или другата. Всъщност, кампанията тази година ни започна именно с Тръстена, с едно вино в офиса, така че няма нищо случайно, че си ни събрала тук. Това не го знам. Двете. Да, наистина беше смело. Но резултатите ни показаха, че сме много в правилната посока. Защо? Защото веднага след старта на кампанията, още първата година, запитванията при нас се промениха. Тоест и се увеличиха и се промениха от към своето естество. Ако допреди това сме получавали по-конкретни запитвания от технически лица на малко по-технически език, то запитване се промениха и клиентите ни започнаха да търсят съвети от нас. Тоест не си задаваха толкова конкретни въпроси, колкото искаха съвети. Ами сега, примерно, аз имахме един клиент, който каза, ами аз се занимавам с производство на терлици, помогнете ми какво име да си избера за сайта и с какво разширение да е. Ком ли да е, BG ли да е, нет ли да е, какво да бъде. Което за нас беше така много правилен сигнал, че вървим в правилната посока. Защото с една такава кампания ние не спираме да, т.е. зад така, това, което стои от публичната част, не спираме да подобряваме нещата отвътре, не само като процеси, но и като портфолио. Защото през последните няколко години развиваме и завършени решения от типа Software as a Service, с които буквално хората много-много лесно могат да стартират своя онлайн проект буквално с няколко клика. Било то онлайн магазин, било то сайт, качват се информацията, снимки, контакти, имат си имейл, кой да си направят фирмен и стартират. Което в днешно време, след като си говорим за бъдеще и виждаме летящи таксита, роботи и какво ли още не, това е много важно за бизнесите. Всеки един бизнес, който
тръгва да се развива, сега стартира или преминава в друг етап. Това е изключително важно, защото колкото по-бързо ти тестваш една идея, толкова по-бързо виждаш дали тя работи. А ние всъщност вървим в посока и в момента го правим, ще го правим, да предлагаме такива решения за бизнесите. Да, супер. Аз тук само казвам нещо и давам думата на Оля. Много често ми прави впечатление в нашата комуникация с клиентите всъщност това, че без значение дали в туристическата индустрия или чисто в бутикови брандове, всъщност има хора, които имат уникален бизнес и до този момент наистина не са инвестирали в онлайн, и това не е защото са необразовани, глупави или някакви други неща, които се чуват много често в нашето пространство, а това е защото бизнесът, когато понякога тръгва с голям размах и е много добър, ти нямаш време чисто стратегически, това е с по-малък приоритет, да си подредиш картинката диджитал. И сега вече тези бизнеси, които много от тях изобщо не ги знаем, вече те изобщо не са малки. И инвестирайки един такъв бизнес, за да го гроутнеш, реално правейки му правилната диджитал стратегия, имаме страхотни примери, за които нямам време да разкажа, които буквално за няколко месеца избухват, защото хората ги знаят офлайн, и тази тактика да успееш да се покажеш и онлайн със същия имидж дава уникален резултат. И аз вече не мога да се крия от този монитор, който го гледам, така че, Оля, дай да си поговорим малко за вашата смелост и как реши изобщо, как не те беше страх? Ами, всъщност, тя смелостта дойде от въпроса, кои са клиентите, какви са клиентите. Когато кажеш премиум бранд, какви очакваш да са клиентите? Премиум клиенти? Когато кажеш лъкшери бранд, лъкшери клиенти ли очакваш? Всъщност, ние осъзнахме, че премиум бранда има всякакви клиенти, които са окей да платят стойност за стойността на нещо, което е с качеството, с което очакват. Съответно, ние разбрахме, че ние говорим на всякакви хора. Говорим на хора с високи финансови доходи, говорим на хора, които имат средни доходи, говорим на хора, които не консумират нашите продукти всеки ден, но ние говорим на съвсем обикновени хора. И тук вече решението беше лично. Слава Богу, можех да правя каквото си искам, а пък имах страшен проблем с начина, по който дамските превръзки ми говорят, например, от рекламите. Имах проблеми с дезодорантите и не мислех, че... Защото аз осъзнавам, че голяма част от нашите потребители са жени. Аз самата съм жена и не мислех, че една жена очаква постоянно някой да й говори какво се очаква от нея и да й, така, нали, да налага една много официална линия. И затова реших това, което правим и начина, по който комуникираме с хората, да бъде малко по-разбираем, да бъде малко по-закачлив и да говорим на хората по начин, по който... Са, нали, хубаво е да не оставяте виното да свършва преди вас, но със сигурност решихме, че никога няма да налагаме някакви роли, някакви форми в начина на комуникация. Нали? Това трябва да бъде така. Казах и това трябва жени, да бъде така. Гледам визията, се сещам за нещо, за което наистина нямаме достатъчно време да разкажеш масово, но съм сигурна, че много от хората тук знаят как изобщо вързано ли и как се роди идеята за 8 жени на 8 март с Трастена, защото реално това е ваше събитие, част от маркетинг микса, отделен проект. Дай ни няколко думи и колко от вас знаете. Ами, да, преди да кажа за 8 марта, ще кажа нещо, което също мисля, че е много важно за темата за премиум брандовете, че премиум бранда, имайки за себе си една философия, има и определени неща, в които вярва и зад които стои. Когато за първи път решихме да направим private label за София Pride, това беше преди много време, пуснахме една лимитирана серия, която беше специално за София Прайд, и приходите от тази серия отиваха в подкрепа на една фондация, която се занимава с деца в семейства, където LGBT хората не са много добре приети. Когато направихме това, имахме 100% позитивна реакция от цялата ни аудитория. По-късно разбрахме, че сме първия бранд и първата марка в Източна Европа, която открито е подкрепила LGBT и Pride. Това го разбрахме, когато напоканиха в Австрия, и бяхме абсолютно шокирани, защото имаше колеги от цяла Източна Европа. Много години след това една марка бургери направи абсолютно същото, което беше прекрасно, защото тогава вече и хармоника подкрепяха, и вафли се правеха, и всичко вече и рязко стана в дъги. Тогава тези хора понесаха такъв удар от масовото интернет потребление, какъвто аз още не очаквах, защото прави да беше нещо, което беше спрягано много години. Каква беше разликата? На нас ни се размина, както ни се размина и за 8 март, за който ще разкажа преди малко,
Защото ние комуникираме, че вярваме в едни неща. Тези неща стоят като част от марката. И тези неща са нещата, които правят марката. И толкова дълго време сме ги комуникирали, сме заставали за тях, че когато марката излезе с подкрепа за Pride, когато марката излезе с подкрепа за фондация Animals на 8 март, когато решихме да направим 8 март един изключително социален момент, защото това не беше просто стендъп комеди, ние направихме едно властяване на жените по начин, по който беше много нужен. Нямахме нито един човек, който да дойде и да изхейти това, което се случи. Имахме едно лично съобщение, което беше: извинявайте, мога ли да си купя от това вино, обаче без да подкрепям геовете? И отговора беше: може, стига да не парадирате с това. И когато изграждате премиум бранд, не мислете само за цената, която ще сложите, и за пакеджа, който ще сложите, и за билбордите, които ще направите. Мислете за това, че от един премиум бранд се очаква да се държи като такъв. И освен качеството, което има в опаковката, да, това е това, което се случи на 8 март, всъщност, за събитието, което организирахме. Това, което се случи с подкрепени ни за различни социални каузи, колкото и противоречиви да са някои от тях, беше, че марката вече се беше наложила като марка, която има линия и която може ясно да излезе, макар и първа сред много последствия, и да заяви: ние подкрепяме LGBT хората, и напълно да ѝ се размине, по простата причина, че хората са купили тази марка с всичко, което тя носи със себе си. Когато я изграждате, не я изграждайте само с картинки и с джепеци, ами изграждайте с едни много силни послания, колкото и несериозно да изглежда това, дали ще свършваме, дали ще се къпим и така нататък. Трябва да знаете, че от марката се очакват неща, които се очакват от един човек. Колкото и да е шеговит, колкото и леко да се държи понякога, има едни сериозни неща, които всъщност изграждат тази марка. Това е прослугите. Да. Абсолютно. Ако... Да. И независимо дали правите, дали стоите за продукт или услуга, има едно просто нещичко, което хората са казали. Ако той не става, каквито щеш бюджети влага и в каквито щеш кампании, оттам нататък това е обречена кауза. Пък аз тук ще завърша, за да сме абсолютно като секта, че същото зависи от хората. Ако хората, които работят зад екипа, нямат правилните ценности на самия, не зад екипа, зад продукта или услугата, на практика всичко това се вижда от другите хора, които са потребителите. Мисля, че това е много добър начин да завършим, иначе никога няма да успеем. Нали? Ние свършихме преди виното, защото виното, направихме една изненада с Оля и с Цвети за вас, тъй като вече много, от гледна точка на виното, много визии видяхме, много хубави цветове, много хубави малини. Оля, специални екипа ви донесаха почерпка на всички, които са в панела. Тя ви чака отвън да тествате от малиновото вино. И ви препоръчвам, и без това трябва леко да успеем да влезе въздух в залата, докато се качи следващия ни лектор, който е страхотен, и не трябва да пропуснете една дума от това, което ще каже. Един по един да отидете да си вземете по една чашка и да го слушате с интерес какво ще стане. А пък за Цвети и за супер хостинг, точно от другата страна, като излезете от нашата палатка, техния щанд, те пък раздават много подаръци, всякакви, много игри, неща, които са ви подготвили, няма да развалям изненадата, така че можете след виното и след още няколко панела да се отбиете и при тях. Много ви благодаря още веднъж. Благодаря на моите страхотни участници.